Благодаря на архитект Пантелеев. Сега предлагам да преминем към задаване на въпроси и изказване на мнения, защото времето е ограничено. Знаете, че до 5 часа сме тук. Така че архитект Захариев вдигна пръв ръка. Ако искате. Добър ден. Аз съм Ангел Захариев от група Град. Благодаря на колегите за изчерпателните презентации. Това, което аз нарочно дигнах пръв ръка, защото всъщност искам предварително да може да потвърдите няколко въпроси, свързани с процедурата и организацията на този етап, в който в момента се намира проектирането. И оттам нататък вече да започне дискусията по самите проекти. Първото нещо, което искам да попитам, и ще помоля за кратки отговори, разбира се, техническо задание има към проектите, предполагам, написано. В него би трябвало да бъдат отразени препоръките на журито от конкурса, защото колкото стана ясно, че конкурсът включи с избор на проектантски екипи и съответни препоръки към тях в техническо задание. Не точно така. Въпросът е, това задание публикувано ли е някъде и доколко то е обществено достъпно? Първи въпрос. Да, можем да наред. Аз ще предложа госпожа Еляна Ангелова да ви даде отговор на това, защото в крайна сметка тя е координатор на проекта и мисля, че отговори ще е най-точен и коректен. Ще им говоря веднага. Разбира се, има такива задания. Данните не са публикувани. Защо? Тоест, апелът е тези задания, ако може да бъдат публикувани в възможно най-кратък срок. Вторият въпрос е във връзка с договорите за проектиране с съответните колеги. Предполагам, че те също не са засекретени, както договор за Южен поток и също могат да бъдат. Новите изменения по ЗОП, договорите са качени в сайта на направлението товари и градоустройство. Профила на купувача. Благодаря. Следващия въпрос е свързан с по какъв начин е уреден въпросът с приемането на проектите, които са в резултат от текущия процес на проектиране. В този смисъл, направление архитектура и градоустройство ще приеме проектите в тяхната техническа част, т.е. комплектованост, брой чертежи, съответни части и така нататък, но възниква много интересният въпрос. По какъв начин и кой ще одобри проектите от гледна точка на тяхните естетически качества, композиционни качества и всякакви други въпроси, които са извън техническото естество на въпросите. И тъй като стана ясно, че това е конкурс за избор на проектанти, т.е. има ги проектантите, те в момента проектират, съответно възниква наистина въпросите кой и как ще приеме тези проекти. Аз не разбрах въпроса, искате ли да предполагам? Значи, спекулирате малко, че това е конкурс за избор на проектант. Аз мисля, че неколкократно обяснявахме, че начинът ние да изберем проектант е чрез неговата концепция и неговия проект. Предполагам, че на всички ще бъде полезно да знаят, че вариантите, при които закона ни позволява да изберем в крайна сметка проектант и проект, са няколко и решихме, че най-демократичният и правилният вариант беше да направим един конкурс за проекти и след това да възложим по силата на ЗОП на неговия проектант реализацията на този проект. Значи, това мисля, че го говорим много пъти и така смятам, че с тази тема се заиграва. Журито, нека да довърша само, журито беше категорично, че в интереси на професионалната етика забележките на журито ще бъдат по концепцията на съответните проекти, защото в крайна сметка не е морално журито да проектира, т.е. да спечели един проектант и след това журито със своите корекции да промени проекта до степен, че това вече не е спечелилия проект. Там се разбрахме, че единственото мерило за докъде журито може да
задава задачи и да прави корекции, въпрос на човешка и професионална етика и при положение, че всички неща стават публично. Нали, мисля, че така изобщо приехме, че не можем да имаме количествен измерител, доколко забележките приема на журито променят концепцията на проекта. В този смисъл не е работа на експертния съвет да прави естетически корекции. То не му е и възможно по закон. Тоест смятам, че проектите са такива каквито са. Експертният съвет ще ги приеме относно тяхната законосъобразност, съгласуваност и така нататък, което разбира се не означава, че няма да бъдат взети предвид мнения от сегашните дискусии и коментари, че няма да има някои забележки. Ако не съм била точно. Аз задавам този въпрос по-скоро във връзка с това, че проектите са претърпяли изменения от гледна точка на техните предвиждания, като смисъл, функции и други технически параметри във връзка с предложените от журито. Да, това е протоколиран и е задължителен елемент от техническото. Съответно и тяхните композиционни, естетически и други качества са се променили в този процес. И съответно наистина накрая възниква въпросът, че веднъж избрани проектантите, те всъщност предлагат каквото предлагат и оттам нататък няма коректив на тяхното предложение. Аз само не разбрах какво ви притеснява, че проектите са променени и проектантите са отчели забележки и препоръки, т.е. това вече не са спечелилите проекти, или обратно, че проектантите проектират каквото искат, защото вече имат санкцията на журито. Да. Второто ли ви притеснява? От гледна точка на, пак казвам, на неща, които са свързани с А може ли конкретно да кажете какво всъщност ви... Да, примерно, аз считам за персоналист изключително състоятелно, диагоналното лосано решение с настилката в зоната пред Александър Невски. И това е нещо, което не мога да си го обясня, също не беше аргументирано от страна на проектантите. И в този случай ние можем много да дискутираме и да се насочваме от гледна точка на функционалното предназначение на това пространство, дали ще има автомобили или не. Въпросът е дискусията наистина за естетическите качества на конкретния проект, в каква плоскост ще бъде проведена и доколко всъщност проектантите са склонни да променят едно решение. Има ли друг орган, който ще приеме тези решения или би насочил проекта в някаква друга посока? Ами пак повтарям, единствения легитимен орган, който може да одобри проектите експертния съвет, но в крайна сметка той не е жури, той няма да взима решение, нито ще дава препоръки касаещи естетиката. Това правим в момента, в смисъл в момента проектантите слушат внимателно, преценяват и оттам нататък... Тоест оставяме на преценката на проектантите, доколко те биха променили, да кажем, проекта въз основа на някакви аргументи от сегашните... Да, точно така. Значи преценката, която трябваше да се направи от различни лица от проектантите, беше направена от журито. Аз бих казала компетентното жури, вие бихте казали обратно, вероятно, но нека да кажем журито като на междинно положение, може би все пак и проектантите трябва да вземат отношение. Това е монолог. Да, значи, моята молба, благодаря ви много, значи исках да призова към един фейрплей, в смисъл, ние правим обществено обсъждане и искаме да чуем вашите мнения, защото... Извинявайте, аз ви разбирам, значи, аз повтарям отново, че преди... Господина, преди журито да започне своята работа, се проведе едно изключително мащабно обществено обсъждане. Съжалявам, че не сте разбрали. Само две думи да кажа, понеже бих много се радвал да използваме времето, което остава, да чуем мнението на неархитектите. Ние в понеделник в 6 часа ще съберем много архитекти и аз тогава ще му дам отговор защо, примерно, сме решили да правим диагонали, но може би има... Аз дадах само пример, тук е въпросът чисто като процес. В понеделник ще взема думата, няма да занимавам тук да детора, защо диагонали искам да кажа нещо, което също е чисто по процеса. Има колеги
архитекти, които изразяват мнението, че чрез този конкурс по сегашно действащия закон за авторското право всъщност ще бъдат образно казано, монополизирани тези територии от гледна точка на сегашните проектанти във връзка с бъдещи разработки след време и така нататък. Веднага ще получим авторските права, така че да, няма риск от едно, както казвате, монополизиране на територията с съгласуване. Благодаря. Предлагам регламента да сменим двете половини. Господин Кирев, заповядайте. Може ли? Извинявайте. Така и така. Да, вие сте взели думата. Аз съм не архитект и тъй като се засегна въпрос относно тези диагонали, аз съм сериозно притеснена от това третиране на настилката не само пред Александър Невски, а изцяло и питам от какво е провокирано то. То е изцяло несъобразено с заобикалящите сгради, където каквото пресече, както го пресече. Настилката е, вие казвате, съобразена с сградите на площад Гарибалди. Диагоналите са в другата посока. Аз смятам това за крайно просто, но не в положителния смисъл решение. Бих била благодарна за някакъв смислен и то сериозно смислен отговор. Благодаря. Пателев, искате ли да отговорите? Да, предполагам, че така, но моля по-кратко. За двамата смислен отговор няма как да дам, освен това, че каквото сме могли да кажем, сме го казали с чертежи. А да се приведат чертежи на езика на думите е възможно да направи архитектурната критика. Така че това е нашето мнение. А това, че на вас не ви харесва, е ваше право. Така, Веселин Кирев се казвам. Координатор съм на гражданска инициатива за обществения релсов транспорт. Първо няколко добри думи, че това обсъждане се провежда тук в Институт Францез, което е доста по-близо до гражданите, които са засегнати, отколкото САП или НАК. Но имам забележка, че се прави в 14 часа след обяд. И това е практика, която се случва. Би трябвало да бъде след работното време на гражданите, да е по-удобно за тях. Това е. Благодаря ви, веднага ви давам отговор. За това в САП го правим от 6 часа. Просто за да бъдем близо до гражданите, трябваше да се съобразим с някакви дадености. Така, сега конкретни въпроси от нас. Първо, надяваме се да бъдат поканени представители на Европейската комисия. Не знам дали тук присъстват в момента на следващите обсъждания. Един проблем с обществените обсъждания и предните, че аз лично бях един от малкото граждани, които присъствах там, а повечето хора бяха архитекти и аз разбрах и благодарение на такива хора. Повече, т.е. там нямаше граждани в САД на предишното обсъждане. И единият въпрос е как ще бъде направено така, че гражданите да имат по-голямо участие при взимането на тези решения, не да бъдат поставени пред свършен факт едва ли не, че те могат да се съгласят с това нещо, това да има единствената опция. Благодаря ви. Има още въпроси, просто ако може така да... Ако са вече по проектите, да ви отговоря сега. Така че сега ще ви отговоря на въпроса за публичността. Отново подчертавам, много се радвам, че го чух и от медиите, че това е един от конкурсите, които са изключително добре оповестени и изключително дълго коментирани. Относно това как сме уведомили гражданите или архитектите или гражданите въобще, значи нашите начини да го направим са единствено чрез сайта си и чрез медиите. Така че не мисля, че е справедливо да казвате, че този път гражданите не са разбрали. Ако сте присъствали на това, което правихме преди журирането, отново подчертавам преди журирането, ние го правихме в продължение на 5 дни целодневно. От сутрин до вечер. Така че смятам, че... Господине, не искам да влизаме в полемиката, защото тя е безкрайна. Освен това смятам, че това е едно целенасочено изместване на темата. Аз разбирам, че ние сме в държава, в която наистина се учим на демокрация всички, и ние и вие. Аз смея да твърдя, че администрацията в този случай направи не максималното, а много повече от максималното. Така че не са коректни твърденията, че е нямало достатъчно публичност.
Вижте, аз имах неблагоразумието да прочета оценки и предложения и не исках да повдигам въпроса. Има дори и предложения да не обсъждаме, а да бъдем изведени извън града, да ни се счупят ръцете и да бъдем разстреляни. Ако следите Фейсбук, може да видите, че те са в страница, която има претенции да бъде обективна. Не желая да коментираме това. Така, господин Келев, какъв е въпросът ви към проектите? Те са много, ние ги предоставихме. Една препоръка, която бихте могли да изпълните, е да залепвате на всяка една от спирките на обществения транспорт, както е правилно да кажем за промяна на маршрути, да се прави и за това обсъждане, защото тези проекти касаят всички хора, които се придвижват и които живеят в тези зони, както се случи и с заснемането за геодезичната карта на София. Всичко това беше залепено на всяка една врата, на всеки един вход и, както се вижда, има известен положителен ефект, така че препоръката ми е, ако има възможност, това да се случва за още по-голяма прозрачност и гражданско участие. Благодаря ви, ще направим усилия в тази посока. Сега конкретни неща. Само искам да помоля, за да не узурпира някой цялото време, задавайте се пак, нека всеки да може да зададе въпрос. Така, ограничавайте се да броя на въпроси. Първо, дали са наясно, дали вие сте наясно, Столична община и проектантите с термина устойчива градска мобилност. Това е едно от нещата, което искам да попитам, като тук ще прочита няколко от принципите, които са на Европейската комисия. Говорим за традиционното транспортно планиране. Така, може ли да зададете въпроса по-конкретно? Аз просто давам няколко конкретни примера. Говорим за фокус върху трафика, това е традиционното планиране, а планирането за устойчива градска мобилност е фокус върху хората. Второто е основни цели, капацитет на транспорта, на поток и скорост. Ами сега ще кажа конкретно. Значи нарушени са тези принципи. Конкретно за Евлоги Георгиев, това, което се предвижда с третата лента, е точно обратното, което е основен приоритет на Европейска комисия и на Европейски съюз и така нататък. Аз мисля, че архитект Добрев почне именно с това и се аргументира. Вие изказвате мнение, че не сте съгласен с това, което аз смятам, че това е против тези принципи на устойчивата градска мобилност, които са да се развива алтернатива на автомобилния трафик. По този начин се привлича такъв. Ако искате да продължим действително тази дискусия, що е устойчиво развитие, защото то в крайна сметка в никакъв случай не е едно конкретно решение, то е комплекс от решения. Така че нека да не влизаме в този дебат, освен ако на аудиторията не е толкова интересна. Това е основното нещо, което мислиш, че е разумен човек да се структура. Това е най-важно. Много по-важно да разгледа и цитира на проверка. Какво предлагате? Да влязат господин Кирев и архитект Добрев в дискусии или да чуем мнение? Още повече, че... Общественото обсъждане по някакъв начин да се получи дебата дали има действително нужда от разширяване на тези платна, плюс това ли има и други варианти, без да се бива абсолютно проекти, без да се каже няма да се прави абсолютно нищо. При положение, че качваме от 2 на 3 платна, в двете посоки, ние правилно изключително искам да се проявя като един модератор, който контролира положението и да прекрати дискусията в този вид, защото вие изказвате едно мнение. От друга страна... Аз изказвам, извинявайте, че да прекъсвам, аз изказвам мнението на много хора, които са притеснени за това нещо и според мен е много по-важно от някои детайли, които бихме могли да обсъждаме, са действително принципите на нещата, касаещи тези проекти. И аз за това се получи за това нещо, защото това е основен въпрос, който вълнува ужасно много хора, защо вкарваме повече трафик. Възможно ли е вие да ни предоставите становище, в което действително се аргументирате, защото така направеното решение противоречи на принципите на устойчивата градска среда, защото в случая само си разменя мнение. Аз смятам, че устойчиво вие не. Заповядайте. Чисто процедурно. Бихте ли определили регламент и някакъв тайминг
данъчни цели. Защото иначе няма никакъв смисъл да кажем, че в 17 часа всичко приключва. И втория въпрос е много кратичен. Нека авторите на проекта и вие, като представител на Столична голяма община, приемете ангажимента за конкретни въпроси, зададени или изпратени днес, на които ще отговорите в понеделник. Конкретни и ясни, точно показващи места. Така че моля ви, задайте въпроси още днес. Защото в случай става дума за полемика, за която просто нямаме какъв е въпрос. Едно гласуване да направим. А не мислите ли, че е по-редно да направим референдум в цялата? Не бе така. Кой приема политика ръка? Вижте сега. Добре, аз приемам, че в тази зала са дошли хора, които мислят по този начин. Повечето жители на този град не са в тази зала, така че нека да не гласуваме, да продължим. Заповядайте, моля. Може ли да... Значи, първо, Георги Стаменов за... Моля ви, дадам думата току-що на госпожата. Един момент. Нали се Кой ще дойде после при мен? Вижте, какво искам съвсем накратко. Първо, искам един път за винаги да бъде прекратена тази порочна практика, която е унаследена, без представители на обществеността и гражданството да се журират каквито и да било проекти, свързани с... И за бъдеще трябва да бъде основни системи, а не да се поставят нещата в такива обсъждания, които са ялови. Това е доказано. Веднага ще ви кажа за подобни журирани проекти, които са под всякаква критика. Необходимо е това нещо, защото трябва да приключи. Не губе време. Конкретно по отношение на проекта искам да ви кажа. За Евлови Георгиев. Вижте какво. Дори най-критичното е да се сети за подобно нещо, да бъде... Дайте ми възможност да отговоря на вашия въпрос. Така, значи, вие предлагате в журито да има представители на гражданите. Колко и кои? Аз смятам, че в една демокрация като нашата, представителите на гражданите се наричат общински съветници. И в журито имаше доста такива. Смятам, че това е легитимният начин. Ами иначе как предлагате всичките граждани ли да дойдат? Това е една объркана демокрация, която не носи именно този характер на гражданственост. Значи смятам, че повечето хора в залата разбраха какво искам да кажа. Задайте си конкретния въпрос сега за да... Аз искам конкретно да кажа за първия проект относно Евлови Георгиев. Ами вижте какво, това е най-директното внушение да се представи като алея на славата, гимнастика и така нататък, и с тези идеи зачака като типични за 60-те години. Изрично искам да спомена и за тези настилки. Това е единство на тези настилки в цялото решение и на другите проекти е повече от нелогично и най-малкото носи идеята за някаква традиция и на унаследеност в сравнение с... Въпросът ви към архитект Добрев ли е зададен? Просто като решение за мен е нелогично. И тази геопластика по същия начин е много странно това предназначение на тази алея, цялото решение на Евлови Георгиев между тези две платна по 3 ленти. Нелогично е по подобен начин. Значи сбъркано е. Разбрах ви, може ли да дам възможност архитект Добрев да отговори, защото към него е зададен въпрос. Добре, ако искате да се съберат повече въпроси, за да може проектантите да отговарят. Госпожата чака вече. Да, благодаря ви много. Казвам се Диана Русинова, специалист по транспорта, съм от 7 години активно се занимавам с тази дейност. Участвала съм в изготвянето на генерален план за организация на движението на град Доха, в проект като Трансека идея и така нататък. Ще се изкажа за зона 1. За първи път нямам критика по отношение на общината. Обикновено аз съм един от хората, които много активно критикуват транспортната политика. Вчера, днес четох безумни мнения и теории за развитието на транспорта в тези зони.
за това, че не кореспондирала с принципите за мобилност на населението, за това, че например, Кръговото в зона 1 не било най-доброто решение и така нататък. Аз ще ви кажа, че това е абсолютно логически поглед, поне за мен като транспортен специалист. И всеки, който го изказва, трябва много сериозно да погледне върху транспортната политика на общината като цяло, да я сравни с, действително, може би с европейските примери за развитие на транспорта, където, например, Кръговото е едно от най-добрите решения. Това, че българските шофьори не могат да карат в Кръгово, не могат да се ориентират, да мисля, че е проблем на общината и да няма как да реши този проблем. Аз лично като шофьор редовно изпитвам проблеми с това, че повечето шофьори не са ориентирани как да се справят в ситуацията на кръговото движение. Между другото, за да ви кажа, лично аз съм правила симулация на трафика за община Габрово, където дадохме решение именно с Кръгово. Там се аргументирахме много точно като транспортни специалисти, защо трябва да бъде Кръгово на някакъв друг вид движение. Като такъв специалист мога да подкрепя теорията на архитекта, който е направил, или решението, което е направил този архитект. Друго нещо, повечето хора твърдят, че ще се увеличи автомобилния трафик. Задайте си въпроса така, в момента щастливи ли се чувствате от задръстванията, които се получават там, и щастливи ли сте от вредните емисии газове, които... Аз не мисля, че съм тук за да критикувам, аз имам право да си кажа мнението, в крайна сметка. Няма да бъде един час, ще го съкратя. След това, когато се прави транспортна политика, ние трябва да се съобразим с неща като вредни емисии и шум. Този проект премахва вредните емисии, премахва и шума. От години следят да се... Нищо не премахва. Защо ви колко транспортни планове сте правили? 4! Ще се го положи на проблем. И съм правил приоритетно, 7 години след това трасе. Аз съм го давала на Столична община многократно. Нямам тези права, съжалявам. Благодаря ви. Благодаря ви за мнението, благодаря и за вашето молба да ви не влизайте в лични разговори и ми се иска да задавате повече въпроси към проектантите. Не, всъщност изказвайте и мнение. Заповядайте. Благодаря. Здравейте всички. Искам да запитам. На никой от вас не му направи впечатление. Значи всички се съсредоточихте коли, хора, площи. Никой от вас ли не чу, че местим паметници, които са от години. Махаме паметници! Примерно, в градинката на Свети Самочисленици, за мен това е много особено скъпо и любимо място, защото аз 10 години живях на долна град и когато ми ставаше Шишман. Имаше едни птичанца. Някой помни ли ги? Що не се възстановят те? А слагаме нов паметник. Точно пред туалетната, не знам дали знаете, там има туалетна. Моля? Ние махаме, ние сме царе на махането. Да слагаме не можем, но да махаме сме страшно. Това исках да кажа. И искам да дам думата на архитект Константинов. Благодаря ви, очаквате ли отговор? Да реши местят словейковците, що не вземе да каже нещо. Чакайте, извинявайте, нали се разбрахме да архитект Константинов, нали ще изчакате да... Още повече, заповядайте, госпожо. Казвам се Ана Велкова и съм представител на Гражданско общество за комуникация и култура. Искам да изразя адмирациите си към екипа, архитектурния екип на АДА, защото за първи път се говори за големия архитект, големия скулптор Любомир Далчев. Ние повече от 2 години и половина като гражданско общество се бориме да бъдат преместени или нещо да бъде направено за тези паметници. И възможно ли е ние като съвременници в такова забвение да бъдат тези скулптури, които са зад военната градинка, и да бъдат осеяни с боклуци и с амбулантни търговци? Недопустимо. Да не говорим и за нелепо стоящия паметник на Самарското знаме. Затова приветствам идеята да бъдат преместени тези скулптури и нашата идея като гражданско общество за първи път в София, която претендираше да бъде европейска столица, да бъде направена открита галерия с скулптурното наследство на един велик българин.
Благодаря. Ще отстъпите ли на колегата Константинов или не? Заповядайте. Никакво отстъпване. Ще бъда много кратък и няма да бъде като този ден, прощавайте. Моля ви се, без реплики. Не става въпрос, за това тук и професор Чапканов и се зададе този въпрос многократно. Ние сме автори на площад Славейков, не изтъпваме това нещо, но смятаме, че не може фонтана да бъде преместен до 1910 година на площад Славейков, това е историческа стойност, ние го разстановихме с огромни сили. Второто, разбира се, не може който и да е нов автор да си позволи да премести паметник на професор Чапканов, световно известен скулптор, така леко и да го съобщи толкова леко. Това е пълен абсурд. Просто този паметник добри гражданственост, той седи срещу къщата на Славейко и подкрепя съответно фонтана, от другата страна трябваше да има още един паметник. За да свърша, колегите, които работят, проявяват една, според мен, абсолютна агресивност към градската среда и авторите. Забравят, че градината на Климент Охридски с автор Лозан Лозанов, изключителен архитект. Забравят, че площадът пред Александър Невски е бел на заслужилия архитект Никола Николов, най-големия български архитект. И липсата на тази приемственост, колкото да ви звучи консервативно, липсата на това пренасяне на нещата през времето, а не че всичко почва от нас, за мен е много болно. За разлика от госпожа Велкова, смятам, че същото се стига с Далчеви. Няма по-хубаво място от това място, от тази свободна композиция и по-въздействащо, заедно с слава на Андрей Николов и всичко това, което се прави от Александър Невски, както каза господин Захариев, с пилоните, които засенчват Александър Невски, с една композиция и пешеходна зона. Там граждани има само на Великден и Светници, никога по друго време. Други зони плачат за пешеходни и разбира се, естетическото оценяване не му е място сега. Пак казвам, трябва да бъдем малко по-смирени. Браво! Искате ли да вземете отношение? Абе не! Дайте на гражданите да чуете отношението у дома. Нека Извинявайте, ако примерно бъде поставен въпрос, който засяга някой от проектите, може би ви е интересно да чуете и автора или това, което иска да каже допълнително. Заповядайте. Добър ден. Казвам се Александър Недев. Не знам това дали ще ни трябва или няма. Аз няма да се спирам, защото не съм чак толкова специалист като госпожата, която говори за кръговото и колко е по-добро на Евогий Георгиев. Не знам някой дали е виждал трилентов път с кръгово и в средата площадно пространство. Това няма да се спирам на тази тема. Няма да се спирам и на странното минаване в една линия на трамваите. Сега, като идвах насам, имаше 3 трамвая, които видях. Те какво ще изчакват, че се прескачат. Това не го знам. Но всъщност в трите проекта се говори за унищожаване на огромно количество съществуваща растителност. Това нещо, наречено прочистване на храстови в лошо състояние растения, е намеса в снегочистеници, в градинка, паметник на градинско парковото изкуство, с над 100 годишни чешири, които представляват нещо, което трябва да се изчисти. В района се изчиства 61, цитирам проекта, дървета. Горе-долу толкова има. Вие по Евогий Георгиев говорим за махане на цялата ивица, която е покрай пътя, за да може да се получи това разширяване. Вие съзнавате ли, че в зона, в която имаме жестоко парково замърсяване, това е прахово замърсяване, ние махаме стари големи дървета, опитваме се някакси да ги местиме и засаждаме някакви нови растения. Насищаме с функция пространство между две трилентови платна, при положение, че на 100 метра оттам е парк. Не би ги приел като въпроси. Просто, може би, трябва да се помисли върху тези неща. Каква е функцията на пазара за книги? Едно време функцията беше на антикварни, тогава не се намираха книги и така нататък. В момента каква е функцията, при положение, че 90% от това, което се предлага отпред, е нещо, което може да се купи във всяка книжарница? Каква е функцията на пазара,
при положение, че наоколо има точно 3 магазини на големи вериги, за да не е реклама, които предлагат каквито искате зеленчуци. Защо трябва те да останат? Какво правиме при положение, че пресичаме с пейки площадното пространство на Славейков? Хем го обединяваме, хем го правим площад, хем в средата се появяват пилони и пейки напречно, диагонално на пространството. Мисля, че стига за сега. Това, което мога все пак да кажа в качеството си на представител на администрацията, е да ви уверя, че в София знаете, че действат изключително строги правилата за изследване на премахване на всякакъв вид растителност. Така че ако и когато дойде времето, всяко какво знаете, че трябва да мине през много дискусии конкретни. Така че уверявам ви, че притеснението ви, че ще има безразборно прочистване, в никакъв случай. Нито и проектантите предполагам, че са имали за цел това. Желаете ли да отговорите на нещо? Да. Накрая. Значи, въпроси и отговори редовно, просто заради това, че трябва... Аз мисля, че форума е много добър да се чуят мнения, не да бъде пинг-понг. На мен не ми харесва, на мен ми харесва, така че мисля, че това е по-разумен вариант. Така, значи архитект Добрев би искал да даде отговор на въпросите. Това е проектанта на частта паркоустройство за проекта на Първозона. Вие може би сте колега. Аз съм ландшафтен архитект Мерикел. Да. Искам да ви кажа за зоната, за която ние сме в екипа на ландшафтен архитект, зона 1. Обръщам се към всички. Искам да не останете с грешки впечатления, но по линията на Евогий Георгиев се премахват всичко на всичко, 22 дървета. Не знам дали знаете, но ще ви обясня. Ще ви кажа. Евогий Георгиев е по статута на Министерство на културата зона исторически паметник на градинско-парковото изкуство. Ние в неговата зона не засягаме едно дърво. Ние възстановяваме, правим формиращи и санитарна езика, за да запазваме абсолютно фонда дървесния по Евогий Георгиев. Така, разширяването става, премахват се, направена експертна оценка. Всички дървета, които се премахват, са с напреднал стадий гъбични заболявания, отчупени клони, кривостъбленост. Клоните са влезли в контактна мрежа. Те се премахват, но на тяхно място се засаждат свръхкъдоразмерни дървета с пирамидална корона, с пирамидален габър, капинус, който е с контролиран растеж, 6-метрова големина, с малка коренова бала, защото е школуван в растан. Дебелината на стъблото е 20 см, ще бъде укрепен и ще бъде направена специална система за поливане. Тоест, тази биомаса, която ще изчезне на тези 22 дървета, ще се възстанови в същия обем и т.е. 2-3 месеца няма да има дървета, но на 4-тия месец там ще има пораснало голямо дърво. Тоест няма да бъде... Короната ще бъде пирамидална, тя във времето ще расте, ще има контролиран растеж. Извинявайте, да не влизате в диалог. Искате ли... Искам да кажа, че се насаждат и 251 общо нови дървета в целия обект, т.е. компенсацията на 22 махници се възстановяват 251 дървета, отделно храсти, живи плетове, цветя и друга растителност. Така че биомасата се увеличава, не се намалява. Благодаря ви. Нали това може да го напишете накратко, за да го качим на страницата ни като един отговор на тези въпроси. Така ще предложа на проектантите да напишат резюмета. Няма нужда. Сега е ред на тази част. Заповядайте, госпожо. Добър ден. Казвам се Русина Станиславова и намирам, че тук в залата са се събрали само единствено съмишленици. Да. Защото София е на всички и защото всички искаме да живеем в една хармонична среда. Ако няма тук такива хора, нека да излязат. Това, което искам да се обърна не е към господата архитекти, не съм архитекти, разбрах, че ние се ползваме с предимство, не архитектите в тази зала. По тази причина моят въпрос е към вас, като представител на общината и ГИС. Моето впечатление като представител на една общност
наречена ГРОС, Граждански районно обществен съвет към Красно село, е свързана с това, знаеш, че се познаваме, е свързана с това, че подобен род обществени обсъждания, уверявам ви, не водят до нищо за обществеността. Няма регламент в Закона за устройство на териториите, и това архитектите ще го потвърдят вероятно, в който мнението на обществеността по каквито и да е проблеми, макар и от такова голямо значение, каквото представлява този проект, да бъде взето под внимание, да бъде отразено като промяна или въобще по някакъв начин. И вие ни уверихте още с началните си думи, че вие като администрация нямате право да се намествате в идейния проект на така зададеното пред нас проектно решение. За мен това проектно решение изменя безкрайно много историческата среда, в която моите баби, дядовци и деца ще растат. И това откровенно по никакъв начин не се вписва в моето разбиране за естетика, хармония на средата и начина, по който бих искала моите деца да битуват. Извинявайте, надявам се да не го приемете лично. Въпросът ми към вас. Когато се вижда, че тук в залата има N броя хора, вероятно другите, които са на същото мнение, не присъстват поради служебни ангажименти, да пишат до вас някакво описание, някакво възражение, някакво становище, какво ще направите вие с тези становища? Благодаря ви. Благодаря ви. Аз сега молбата ми беше да наставам вечерта. Значи, госпожата съвсем правилно каза, че като администрация ние не се месим в проектите. За това има експертни съвети и журита. Това е хубавото, че администрацията задачата е да привежда в изпълнение обществените и експертни решения. Така че действително не ни е работа да се месим административно в проектантските решения. Ние просто изпълняваме решенията на органите, които представляват обществото. А те как го чуват и как в крайна сметка изпълняват решенията на своите на гражданите на града, вече е въпрос на преценка на различните неща. Но смятам, че начинът, по който провеждаме дискусиите, при всички случаи, тъй като проектантите, поне тези проектанти, които са тук в залата, смятам, че така изключително са си отворили сензорите към това, което казвате вие. В смисъл, определено смятам, че това, което правим, е по-скоро полезно, не е безнадежно, не е въпрос на регулация. Дайте думата на хората. Да. Съжалявам, просто аз не искам да се задават въпроси към мен и да. Архитект Тончева не сте. Сега е вашия ред. Просто се разбрахме да редуваме двете групи столове. Добър ден на всички. Добър ден за всички, за тези, които не ме познават, архитект Югославчев се казвам. Първо искам да изкажа моите приятелски комплименти към Стефан Добрев. Много добро решение, страхотно защитено във всяко отношение. Да малко по-слабо се представя, но пак добре. Това е така колегиално казано. Второ искам да направя една секунда препоръка на общината. Не може в едно конкурсно задание да се решават комуникации и пейки. Няма такъв случай. Значи, ако искате да направите сериозен конкурс, направете ли конкурс за комуникационна схема на София. Защото да коментираме Орлов мост в контекста на булевард Цариградско шосе, нека си изключително несериозно е това нещо. Значи, вие трябва да си направим регистрирана стратегия по отношение на комуникациите на София. Приоритетните зони, откъде трябва и къде отиваме, къде са публичните зони, къде са зоните за спане, къде е центъра за атракции, къде са вторичните градски центрове. И това е обект на комуникационната схема и стратегия на София. Това не е конкурсен проект. Конкурсен проект е оттам насетне. Когато стъпим на една сериозна база, това е една ясна комуникация, когато стъпим на една сериозна база, един генерален план на София, тогава моето уважение. Нека Ада Дизайн, Стефан Добрев и други желаящи да направят това, което са направили. Една красива среда. Ние в момента се занимаваме с Стефан, защо е направил три алеи, ще ме занимаваме с пейките, които е направил. Това е несериозно. Това са арии от различни опери. Това са арии от различни опери, госпожа. И още една препоръка към общината.
нека един такъв много сериозен проект за естетизация да не остава на ниво партер. Всички ние знаем, че архитектурата е триизмерно изкуство. Не може да се занимаваме ни с партера, с пастилките, с калдараните, с плочки, павенца по 10 см, по 2,30 см, 2,20 и да не дигнем поглед към фасадите. Какво става горе? Кабели ли са? Некакви остъклявания на не знам какво си. Какво става горе? И не може да гледаме забили нос в пода. Ние живеем в триизмерна среда. И тук не са виновни колеги. На тях просто ли да заданието това. Никой не постави на въпрос колористиката на тия фасади. Никой не постави въпрос рекламни пана, къде присъстват, защо присъстват, билбордове, трънвали и така нататък. Тоест, нека да се увеличим, нека да се концентрираме върху създаване на цялостна среда, на цялостна картинка, а не върху плочника. Моето уважение, желая успех на общината и на премиерите. Мога само да кажа, че споделям това, което казвате вие. Обяснението обаче на критиките ви към нас е много просто. Аз просто не исках да губя време. Не всички от вас са присъствали и са следили документите. Ние в момента с тези проекти целим да реализираме една реална задача, която да се случи днес, а не някога в бъдещето, след разработване на всякакви концепции. Освен това, задачата ни не е тази. Опитвам се непрекъснато да обяснявам, че ние в крайна сметка сме възложили едни благоустройствени проекти. И за всички ни щеше да е много по-лесно да извършим работата на парче и да си направим благоустройствените проекти. Проектантите проявиха смелостта, общината също прояви смелостта да приеме едно разширение на задачата, защото в крайна сметка решението на една задача винаги може да е по-лесно и по-трудно. Проектантите приеха по-трудната задача да дообогатят проектите си с някои подобрения. Това беше записано в заданието. Ако има възможност за някакви подобрения, не генерални, казвам подобрения, за облегчаване на трафик, за решаване на велодвижение, за премахване на конфликтни места между пешеходци, коли и така нататък. Това присъстваше в заданието. Не беше основната задача, но не виждам защо да не се възползваме от едни други решения. Благодаря ви. Може ли думата? Сега е реда на другата страна. Благодаря. Нека да спазваме. Заповядайте. Архитект Тончева след това сте. Здравейте от мен, казвам се Радостина Петрова и съм представител на Сдружение Вела Еволюция. Ще бъда много кратка, макар че имаме доста коментари, ще напишем становище и се надявам то да бъде подобаващо отразено. И в трите проекта виждаме малко, но все пак важни липсващи връзки между проектираните велоалеи и такива, които трябва да се доизмислят и реализират, за да има връзки с други зони, които са извън тези, за които се отнасят съответните проекти. Конкретните ми въпроси са следните. Тъй като тези липсващи връзки в момента е трудно да бъдат видени от граждани и други не много специалисти и хора, дали можем да видим малко по-подробни схеми, за да може това да се изяви като комуникация. Конкретно по проектите и в трите зони няма отразени одобрените от НАК места за стоянки на обществените велосипеди. Това е една система, която вече няколко години чуваме новини как и тръгва да се реализира в София, но това са едни бъдещи проекти, които трябва да кореспондират с това, което се проектира в момента. Тамовата е местата на стоянките за обществени велосипеди да бъдат реализирани. Всичко останало ще ви опишем становище. Благодаря ви много. Благодаря. Мога и без микрофона. Добре, дай. Живущ в централната градска част, роден съм, домоуправител съм, а иначе съм инженер по системен подход. Предложение. Първо, временно архитектите
Архитектурните проекти може би имат определена архитектурна стойност, която аз го възприемам почти така интуитивно, обаче предлагам да бъдат временно. Ключовата дума е временно спряни, докато се изгради цялостна комуникационна и интеграционна система на града. Първо. Второ, да се изгради цялостна концепция за стара градска част. Стара градска част означава това, което нашите бащи и деди са оставили. Трето, подкрепям тук господина, който преди малко ми говори, че трябва задължително да се гледа като 3D архитектура. Тук се акцентира на подовата част. И четвърто и последно, да се анализира резултата от пешеходната зона на булевард Витоша, където криво-ляво е направено такъв тип подобрение. Да видите как, освен пешеходци, ходят някакви велосипедисти с наколенки на ръцете и с шапки на главите и на едно колело прескачат децата, които са тръгнали. Ще видите как това, че няма бариери, няма телени мрежи и не знам какво още, влизат коли и минават за малко или за много. Ще видите как, като тръгнеш по улицата, колко клошарите срещат. Ще видите как, като тръгнеш по улицата, колко пъти ти пъхат листовки, купи си от мене това, от онзи, онова. Това цялостно трябва да се разгледа, цялостно. Обаче това става на базата на ваше лично наблюдение. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, казвам се Антон Ставчев. С някои от архитектите се познаваме по професионални ангажименти. Управител съм на Сердик офис и голям комплекс на Свияково, но тук днес съм като гражданин и живущ на град Игнатиев 44 и тому управител на тази операция. Адмирации за проектите, някои неща са за мен приемливи, естетиката е нещо субективно, няма да коментирам, всеки има своето решение. Въпросите са ми към архитект Пантелев. Седмочислениците, тази градинка, видях, че имате предложение за местен на паметници, те са приемливи за едни, неприемливи за други. Ще кастрим храсти. Аз имам две малки деца и наблюдавам какво случва там. Кои са ползвателите на тази градинка основно? Те са пианистите от квартала, те са пенсионерите, децата от двете училища и петте детски градини и ясли, които са около тази градинка, и маргиналният трафик, който се генерира от този пазар. Въпросът ми към вас. Видях една много малка точка, която е предвидена за детска площадка. Тя не съществува по някакъв начин там. Имам един много добър пример, не толкова естетически, колкото функционален. Това е една градинка, затова няма да там, една цветна градина от деца, които играят и се събират. Дали би било възможно да се помисли по този въпрос и тази градинка малко да влезе към своите потребители, а не по-скоро шестимата чуждестранни туристи, които ще дойдат и ще погледнат златната плочка. Нали? Има хора, които живеят там, в този район. Нали? Това не би трябвало да е едно място за пазара или транзит. Това ми е въпросът към нас. Как смятате вие, това ли е решението, което бихте ли интегрирали нещо повече за тези деца? Тях за юношите сте направили пейки пред училищата, ефтиния вариант, което е добро решение, защото те иначе си пушат на бордюрите. Не, по никакъв начин не е, как да кажа, наистина добронамерена критиката, по-скоро бих искал нещо да поработите в тази посока, да има повече място за тези децата, а не да има един транзит на хора през отворена градинка, където толкова ден ще отидат на трамвайната линия, защото всъщност дървета са окасни. Добронамерено беше изказването. Аз по съвпадение, моите деца, които са почти на вашата възраст, съм играл 3 години в тази градина и много добре знам за какво говорите, така че уверявам ви, ако с вас един ден се разходим в реализирания проект, в модификацията, която той ще има тогава, вашите деца пораснали, защото това би станало след 3 години, се чувстват много добре и ще има място за тях, да играят на тенис, да сядат на тревата, да сядат на пейките и да пият кафе на кафе. Така че мисля, аз лично и нашия колектив за децата, както и за други.
А паметници там не местят. Там паметници не местят. Дайте думата на Георги Черкънов от един час. Заповядайте. Здравейте. Ами аз искам малко да разведря атмосферата и нищо, че пак става дума за фонтана на площад Славейков и да се присъединя към идеята на архитектите за неговото ликвидиране в противовес с моя приятел Константинов, архитект Константинов. Защото можете ли да се представите изведнъж това пространство с вода да се насити с комари. А пък това е едно обстоятелство, което е крайно вредно за гражданството в София. Изведнъж тия ужасни същества могат да донесат малария на софичани. Всичко се карат и стръп. Нищо, че това е паметник на 105 години, нищо, че това е архитектурна забележителност на центъра на София, но ето, както казахте, има неща, които не са догледани правилно. Пък вие мислите... Благодаря ви за добрия тон. Да остане този фонд. Наистина е много красив. Отгоре на това, вие знаете, че площад Славейков е като малко кладенец, защото от 4 страни е оградени с сгради. А когато лято се нагрее много добре. Колкото иде, малко въздух, малко вода, малко романски, както виждам само, ще да помага. Друго нещо, одобрявам всички проекти, въпреки че не са вашите, защото чувствам, че центъра на София придобие туризъм. Благодаря ви много. Знаете ли вие къде е бил този фонтан? Извинявайте, нека спазваме регламента. Нека спазваме регламента. Не съм ви дала думата. Архитект Тончева, заповядайте. Да видим колко хора останат тук да ви кажат каквото имат да ви кажат. Съжалявам. Не съм съгласна с начина на водене. Архитект Кадрава, много ви обичам, публично казвам, както искате да възприемете, но някои неща не стават така. Нека сериозно да си кажем нещата, ще опитам много кратичко. Имам ангажимент към хората от Централна градска част, председател съм от години на гражданска структура, граждански комитет Спасение 2000. Каквото успяхме, каквото няма да успеем, няма да успеем. Това го казвам, защото този, който милее за София, е заложил себе си, градил се, тук доста хора го доказаха. Но аз считам, че за тези проекти колегите са дали много от себе си. Има един такъв израз, едно клише. Всичко от себе си. Нека да си помислим обаче къде е грешката. Защото сме се събрали за това. За мен и подходът е сбъркан. Няма как да се случат нещата и да направим изведнъж София европейска, според усещането и виждането на онези европейци, които не ни познават.